Преди да стана възрастна, не разбирах, че уюта в един дом е въпрос на въображение и креативност. Давам ви няколко идеи как може да внесете повече топлина в дома си. Ако сте на етап ремонт, заложете на естествени материали или поне такива, които са неразличими от естествените. Същото важи за аксесуарите, търсете вълна, памук, лен и така нататък. Изкуството внася много уют и преди да кажете, че е скъпо, картините вкъщи са рисувани от мама, а тя не е художник. Купете си платна и боички, намерете си красиви картини в Pinterest, които да прерисувате и се доверете на въображението си. Реставрираните вещи, като този стар прозорец, който сме превърнали в огледало, придават топлина и характер на пространството почти за без пари. Залагайте на допълващи се земни цветове и вкарвайте живи растения, които да разчупят усещането за стерилност и да внесат частица от природата от дома. И последно, горящият огън създава страхотна атмосфера. Ако нямате камина, може да си запалите няколко свещи и да си пуснете хубава музика. Последвайте ме за още полезни видеа.